Здравейте хора от YouTube, аз съм Razer Downs и правя giveaway на томбола на такива снимки, както виждате. Giveaway пише, да, на YouTube channel или да. Както знаете, от 5 юни сменят дизайна на YouTube и ще има само такива, няма да има отстрани. И затова правя giveaway на дизайн. Ако искате да се запишете, пишете запис и едно, за да може да знаем номерата, по-бързо да ви намираме и ние ще направим специален клип на giveaway. И както знаете, ще бъде раздаването в random.org. Но се запишат много хора и след 2 дена, т.е. на 2 юни, ще видим кой ще е печелившия и който спечели да си го носи със здраве този дизайн до 3 юни. В аз до 3 юни, до 5 юни, що ме от 2. Така. Да, можете да се запишете, ако искате. Това бях аз, Razer Downs, от отбора Mad Gaming. И чао! И отново чао!